Physical damage, vitality, attribute bonus, chance to reflect... Я ги 15%. 15. Ма... Не ми трябва това. Димба. Бия mainly fire damage, аз. Добре, кажи Тони. Мишо, знаеш ли какво ми падна за тебе? 65 health, 20% want and staff damage бонус, плюс 10% ice damage. Димба, я покажи. Дай ми го, какво е това? Тони, имам същото. Сериозно е? Да, то го пуска на всички. Защото това се казва така. Кое ни пуска на всички? Един General Grails Doomhelm, май така си. Чай, кое е това? Мен ми пада за Тони Legendary Weapon! Да, бе, дай. Кучки има бос чест. Чакайте, изчакайте да дам на Тони Legendary Bola, изчакайте. Бате, защо за мен нищо няма? За какво го отвори, бе? Не може ли? Да, това ще изчакаме нищо. Тони, ела! Е, тука съм. Ти мога ми дадеш отдалече спок. Това, как ти изглежда? Я. Откъщен чест. Виж демиджа, бе, братле! Къв е? По-малък от моя. Да, бе, да. 5% attack speed, 2% critical hit chance. Е, да, бе. Как искаш, ако искаш го взимай? Ма ми трябва 13 лева. А, ето нещо за... Yes. Дай. И сега пръщам си пътта пътя. Фу, портал. Йоло. Минахте ли квест? А, чай. Това е това животно, бе, бата. Аз за квест се свърнах през портала и сега съм в града. Мишо, ретрейд ви. Една секунда изчаки. А, аз тук взех още един квест. Да, връщи. Чай, какво ще я ти дам, Марто? Е, това мисля, че беше. Но, това е хубаво. Тя ви е още нещо. Аз влизам в портала. Е хубаво това, добра. Пате, в един квест 2 от 3-те възможни айтем релорда са едни и същи. Нека да ми е зле, бат. О, в града, бата. А, и тук връщам на квест. Да, да, взехме. Не. Аааа, бати бъга да му сера в пътта, да му сера в пичка му баща. На момент тия нищо не ми трябва от тях. Е, Марто, тука даже мисля да взема един чук за тебе, е така, защото другото ми беше инфарат. А реармейса ли? Да. Да, какво да си взема тогава? Ако ти можеш да ги дуилдваш два такива, нали също? Мога ли това тогава? Е, да. Хубаво, вземи ми тоя лар. Клъпов, не знам си каква ще се взема. А не, при мене са едни Two Stroke Hammer. Ху, взем го... О, ето ги чуджетата, Димба. Чак, аз къде да разбера дали е One Hand-ка? Пише дали е Two Hand-ът. Ако не пише, че е Two Hand-ът, значи е One Hand-ът. Някакво обвяз ли? Добре, кой да взема с 25% chance to execute или... О, да, него ще взема, защото ми дава бонус към талант. Димба, ла ми трениш. Тони, ела да видиш нещо, моля те. Димба, ела ми трейдиш. Трейдинг. Тони, това как ти се вижда? Ааа, някакво слабо е, Мишо. Искаш ли го? За това ми трябва 15 лева. Аааа, не ми трябва, аз не мога да събера 50 декстерити. Аз вече ги имам. Ага. Аммммм... Ой, я чай ли им нещо да си купа? Опа. За малко да продам Legendary Ball. Манък. Ако има сокет, тия ще ния. Мен нищо не ми трябва тука. Не трябва ще на One Hand, защото... Опа. Добре, аз съм готов. А купихте ли си потенки? Nope. Абе, малфайт колко би е Дарис? Аз имам.
Bullshit. И който го каза? Е, доста разумен човек. Винаги ми го казват. Не си го купат това, вероятно. Купете си повече, ако влезнем в ситуация като тази. Мен вече ми трябва големите манапотеки. Ама са много парите за двойно. А, защо съм тук тъп не виях, че пише ту хендър навате. Браво бе, Марко! Аз изхарчих всичките пари. Аз не за кого ги изхарчих. За потънки. Имам 20 кеди. Аз имам 25, 30, 30. Ма Мишо, моите са такива, дете ресторват по... от първите. Бате, тръгнах да цъкам контрол и 3, за да танцува гера. А, ето ги ти, от които могат вече да вадят гемовете, вижте ги. Да, бе, да. Аз... Къде ги видя? Еге. Аре, съм квест. То за квест биче. Виж Мишо, виж как изглеждаш. Димба, виж ми. 15 лева, ма. Ама те дестройват гема от итема. Едните дестройват гема от итема, другите дестройват итема, но вадат гема. Опа. Усрали? Стойте, мен не ми трябва. Да, ама два гема в голяма работа. Те не бяха неки други. Мишо, виж как изглеждам, Мишо. Оф, Димба, това дето ми го даде, иска фокус, бата, мен не ми трябва фокус. Добре, айде, айде да ходим с тем, на къде сме вече? Нагоре. Една секунда. Това че фанах някакви бутуши да ги продам. Има, виж. Че си по-ще малко по-шоки. О, аз си изглежда на бъкия. Чакай, на мен ми... О, на мен ми гори меча. За първ път го забелязах. Я. Ай, Димбът си е се... Опа, Димбът, това е продавач, за към какво си чукаш върху лепана. Вижте ми аутоатакта, бате. Стрелям зелена сперма. Виж моето. Аре да ходим вече. Аз ще си купа гащи. Аз нямам голод, аз имам 200. Аз имам 4к. Абе, имам чувство, че миналия сезон на Малфайт обаче беше по-силен. Тоест, още по-силен. Може. Ой, аз трябва да си купа гащи, той не добра идея. Ама няма хубави, Марк. Бате, аз вече имам прок, който ми пуска бъбъл. Просто ставам инвулнерабъл за 5. Абе, аз нямам белт. Аз имам белт от първи левел, някой има ли някакъв белт? И аз имам белт от първи левел, Марк. И аз имам готин белт. Бате, как ще имате белт от първи левел? От 15. Моя е от 17. А не, моя е от 10. Левел айтем е 15. Ама Диба, моя е само за такъв за мейдж. И даже си сложих и легендарния мейдж с него. Браво, Мишо. Бата, ай, че има някакви вълчи. На къде сме са? Нагоре. Гледай. О, 200. Хайде! Тони, 200 ли жулиш? Да. О, снягва ли? И ми цепи, лек. И пак си бият тебе с мен. Каквото цепи? Не знам, какво ми е. Критикал за пето. Да, бе. Само ви кажа, че бият бати, девичи си. Тия неща, ако падат от небето, аз ги пробвам. Едо, погледни през прозореца, просто ще ви. Това скрито му съм седял на един лап на другия 24. Ама така едно след друго. Аз скрито му бате така през една секунда. Аз съм почти умрял. Аз си хел. Че си хил на малко. Аз трябва да си зареда шивания. Аз си зареда пасивката. Малфайт е момент герой. Верно ли? Няма смисъл. Аз съм бил R.W. Е, има чест, телата, има син чест. Всичко ляга, всичко умира, всичко е CC. Къде има син чест? Unidentified Claw. Малфайт е най-тъпия игра на всичко време. Нали ти си Малфайт? Да. Аз ги ултвам, бил си W.A. целият ти име на половина кръв. Дизейбъл на ти, в CC, в нищо. На горе по моста сме хора. Е, ние нали са, аз се върнахме за чест. Защо не го баннаха? Съм лун. О, още един чест. Къде? Не виждам как мога да изгубиш с мафа. Омг, unidentified amulet. Окей, те. 12% to ice damage. Тук всичко дава. Дай ми го. Дам, какво те прав. Но ми трябва. Миш, пак ли си някакъв меч?
Да. Виж, винаги играем вече. Всяка игра. Сигурно получаваш бонус. Букук. Е, какво е? Аре да влизаме тук и правим този бомбук. О, аре, аре. Мен те му убиха. И мен почти му убиха. Абе, некой моли да отвори портал, Димбо? Да. Аре, отвори един портал. Да мога да се портваме на него като лайфаме ли? Да. Отвори, Димбо. Отвори где? Ама, ела да изчистим тук някакви паяци още има, брате. Просто, защото умрях, брат. Аз като някакъв смелчага най-отпред, ти ми си бия. Брате, тази пасивка е най-добрата, къде ви проква или Poison, или Ice, или Meteor, или... Аз бъд си ги мата на това. Бате, е така никога, никога през живота си нямаше смисъл, че въпросът, който е инженер, ще има единствения танк дюд в цялата игра, това никой нямаше ми е. И Марто сигурно има. И Марто има. И аз да. Май да. Аре, влизаме ли? Аре, аз не знам вече, така че. Тук са за 13-ти лео, ние сме някои 11-ти, 12-ти. А, така, да има малко интрига. И сме на най-трудното дификълти. О, да, сега трябваше да се палат на едни торчове. Дали го беше тигра от това само до миналия босбо? Не, до тая зона го играе. Лъжец. Да, е чак се палат едни брейзери и се тръгваме един паяк бос, който е бати педераски. Вижте ли го това поезда на къде лети от небето? Познайте кой го пусна. Аз на следващия левел чак ще мога си носа ледния бери бол. Бате, некво НП! Тони, умря! Тони, дигни си кръв, братле! И аз умря! Не съм. За сигурност трябва, Миш. Бате, се таквам ви щит през 10 секунди, колкото ме кулдава. Тони, умря! Те са некви пайци има уважни. Некво... Колко повече, бе? Ти е много билда, бе. Това ми е помощта за вас, момче. Умрях два пъти за... 20 метра. Дигай виталити, аз съм 950 лет. На колко? На 950. Виталити. Кръв! Умре. Да, 950 лет. Ти на колко си той? Аз съм на 90, го дигам 20 минути. На колко си дим? Аз съм на 24 виталити, 11 стрент и 11 декстерити. Помеж другото, който не си дигал декстеритито, тигнете си по едно декстерити да станете на 11, защото ти дай 1%. Кой беше отворил последно портал? Аз си имах. Умря ли бе, мата? Да. А, левел ап. Абе, малфайт на гаунтлет е бъде. Мишо, ти си 11 левел, аз съм 13. Не знам, бъдлето е нещо, ти бъд. Бас съм майката. Аз поне съм посредствен левел. Да нямаш някакъв айтъм за левел. Не. Тогава не виждате бате... защо дигаш толкова бързо. След 2-3 левела вече взимате целия щит, а не само половината. Смете. Аз не умирам, братле. Димба, ти от първи левел само щита ли си мах? Не, то не можеш. Е така всеки левел дигаш по най-същото мегил. От това, например, щите мога да дигам на всеки 3 левела вече. Иначе беше максимум щите, защото е адски полезен. А те, че дава 50% мана редъкшн на баса. И ще захранват се на сега на лет и ще прави йоло. Значи ще бъда точно йоло. И една. Хвърляме някакви угни хвъргачи. Някакви паластри, бате. Аз не мога си видя с какво друго те. Ще дадат някакви цели. Бос ли има? Да. О, зад нас са. Да, е го е. Плюе, отрови ме. Штит. Боса, вижте боса. А преди това вижте, пишете тази, когато е беше на макс хит. Не само на тебе, бе.
Ма мо беше на макс, е така турба на макс и тълж. И тук още ми го пусна. Мо там. Мене ме уби през полшен. Ама те са два боса! Не, има рер, има рер и бос. Тони, дръпни назад, Тони. Ей, Мишо, заповядай. Убий го. Виж какво му правя. Аз само да ти кажа. Що само аз съм някакъв изолейтед. Тони, стига се правят. Димата тук ми държи боса перфектно кондишен да го рейпвам. Ай, е говно, я само не ми купи агрото. Идвам. Ай да прокват метеори върху топа, е днес. И то пак ще ще ме ланшава. Пак ще застани зад него. Всеки път като застана зад него, той се обръща. Ето пак. Не знам ли пак, излите ли го над него червеното, което да. Там е нещо като таунт, а нямам си ден. Това от магията ми. Явно таунт съм с това. Е, вижда ли таунтваш? Аз да, когато таунт. Го пия, винаги пия мене. Ох, явно ще по-близко. Ето, вижте, аз си го пуснем и се звъртите мене. Айде, пръхме ви 25% повече демич и финти мана. Айде, вземи тази буквичка. Оооо, къде има те, бе? Буквичката ли, брате? То в момента абсолютно нищо не ни прави. Ух! Това са ли по-ко меки щите, като ни едва ще е мърт. 250 рейтинг за 4 дни, yeah! Колко рейтинг си е, бе? 1450. Колко на клайк това си? Да, 1198 бе. Браво. Падна ми. Браво. Физико демидж, крис, маджик демидж, маджик файдинг, лук, лук. Ай, сър му. Паднаха някакви умреди шилдери, мисля, но умреди. И? 8 декстерити. Оските ми каската как изгледа. И чест 9 виталити. Вижте ми каската. Вижте ми каската. Я ми дай шилдър. Малфайт ту, по-братле. Ня. В момента в който пиктах Малфайт, знаех, че сме спечелили. А, Тони, твоите шолери са по-добри. А, окей. Дайвам на лут, WE, всичко умира, всичко ляга, аз се тръгвам и нищо ми няма. А, тук има рер. Не, има рер. Ей го, ето. Ето го рер. Да, стабилаките ми чупиш ти по сонче. А ти миш пляш шичи, не трябва да ви. Защото не ми трябва. Браво, 20. Той не мога да стигне на мен. А ти да захранваш повече. Да. А, да, пак се обърни камера. Га се обърни и той се обръща след мен. Ама само ми го дръж на стълбите, защото не мога да бия така. А така, дръж се го. О. Не смешно някакви пироманиаки, брата, бива. Той е болна. Какво се разбили, раздели се, той пише, че е дивайдинг. Ама какво ми е? Аз от края пак ще бърхтам от края. Повече XP и в яйте ми, това се бърхтам. Левъркън. Аре, лате за... Ей, нямам скролче за ринга. Падна ми хубав ринг. Тони, колко те ще ти е лъпана? Вишо, имам скрол. Падна ми чест. Димба, виж го това. А не, това е каз. Ей, лате за бос честа. Това трябва ли ти? Не. Дай ми само един. Ето, само един имам. Какво очаква, че плачеш? 11 мана, бе. Ей... Някой иска ли 11 мана и 4% gold find? Кое о, дай ми го на мене, моят един да 5 мана! Ела. Е, вие гледай какво пак се биете без мене! А, Димба имаш същата каска като мене. Кой се бием, бе? Димба ски си каската. Да, бе, знам, но лония пласне я пусне. Зей. Дай, Димба, дал си ми 2 скрол, ето единия. Това ли съм ти дал? А, ризвизва? Или има още? А чай, от тук има квест.
Къде има квеза, бе? Ето общо чеш. А е лата, бе, насам има където не сме ходи, бе. Бате, са лови ме ли бачи, тук ще ме някакъв съм. Тони, трябва ли ти че 62 виталите? Ма да си игра, бе. Подава друго. 62 кръв, не да помня. Подава друго. Нищо друго. Колко може да бе? Мисли ти колко пошенки имаше? 18 по всички, от всички. А, ще ти замели в портала? Аре. А, чакай, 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 насам има съндък. Е, тук има секрет. Хиден. Пада ми нещо лилаво! И на мен. Да бе, роботик. Там твоя арм ли е? А, да. Фар. Той е за квеста. Той е за квеста. Айс армор, фар армор, електрик армор, поизън армор. Некъв белт от това. А къде се взима тея мор робот парт? Само това не може да бъде. Защото нали пише search for more pieces of the robot. Еми елате. Ама не знам дали са тук. Мой да са тук. Не, не, не е тук. Че е мапа. Имаме на мапа някаква стрелка. Не е тук на мапа. Тихни ма да видиш, че не е тук. Не е на там, се връщаме нагоре, не е на тук. Да, разсмахаме. През портала сме, дай сме. Стойте! Е, сме през портала. Torchlight 2, Robot Parts. Дима нагоре, нагоре. Ето го, което се връща отвънка. Да, влезнете просто. Окей. Ето да, елате тук за квест. О! Я се взимам коланче за пета. Шапка за 122... Добре, значи в акт 1, това ни е единствения роботик парт. Това акт 1 ли е? Да. Помниш, че като съехме 3 земи вече акт 3 ли? Си, не знам, колко е дел от акт 1. Не знам. Ате то Torchlight 1 е бати дългата игра, а Torchlight 2 не се предполага да е по-дълга. Всички Димба казах, че е по-дълги. Братле, чакай, че ми това казах, си взех с 122 кг. Аз не вярвам. Какво си бил тук, бе? Некви укрутяваме тук стоя. Укрутявате някакви паяци, да. А, акт едно кога свърши? Не знам. Те колко акта си? Не знам. Хайде, още един паяк. Е, екстра, поне имаме това мана бъв. А, какво да. не ни пада маната? Ага. Бой. Ага. Окей, закубавам го в стената, е. Нямаше... Аре, бе, не мога да се използвам стрелата. Имаш endless mana и не мога да се използвам стрелата. Да, ти да се става. Тук е далеч. Но много бяга, бе. Телепорта си. Аз го захрамвам с по 93. И аз така. 157. И он умре. Пате, падна ми айтем, който се казва парма, бе. Мене ми паднаха мистериозни гащи, които са жълти. Охо, legendary item. Range weapon damage бонус, dexterity attribute бонус, mana, change to reflect, това е за Тони. Я дай. Да, legendary item за Тони, що пък не. Взимаме го това и влизаме, нали? Да, ме да. Чак Мартел ми да верли. Какъв е legendary item, бе? Не знам. Гащи! Какво е гащи ли си? Да. Бати тъпото. Айде, айде да влизаме, че почти ми се е печарчено от тази мана. А, ще може си ги сло на следващия левел. Тони го ядохме на куче. Не го видяхме, да. Както и в лигата ние го изкерваме. The working. Трябва да имаш мозъч на повреда, братле, за да оставиш малфайт на мен. И те да седи порева, но не си спамиш за някакъв малфайт. Много ясно, че си спамаме, бива кюрта. Те домата, ако ти бяха пуснали един Владимир, само че не знам какво ще ти правиш. Защо ако беше кадърен Владимир? Като кой? Кадърен Владимир. Ако е някой като те до... Ти има някакъв waypoint. Ако е като мен, лесна рот. Лъд ли си, братле? Значи, пуснаха ми Дариус, при който той ми тегаве, защото... Ти се хем аз го убивам. Хем... Аре, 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 а
Той като на лево поинта ли къде? Аз съм лодинг. Никакъв шанс, братле. Аз утвам. Аз дайвам, ние сме трима човека и те са трима човека и ги дайваме и ги убиваме и взимаме кота и аз през цялото време танк. Толкова. Къде сте? Вижте как умрях. Я някой да направи. Аз не съм заредил, ти си от вече умрял. Я някой да направи телепорт. Напристи. Е, аз съм умрял. А той има waypoint, бате. Да. Има портал на 2 метра от waypoint. Нямам да се портвам. Просто коментар имам. В waypoint-а се портвам. Той няма никакво значение. То пак е една някаква. Аз му отворих. Но вземи тя отрова върху главата ти, бе! Това ми бие малко, бе. Вишо, don't stay off a caplocks. Не съм аф, каш, не се трябва да бия, бе, какво прикажеш? В момента те виждам, че просто седиш. Верно. Да, ето вече почна да биеш, точно не съм. Ти си се бъгнал, аз не съм трябва да бия. А, бос, пък. Къде ли? Е, така, бейте ги без мя. О, големия ли ще стане на бос? Е, той вече е станал, Димба лагваш. Обеден се. Не го ли виеш Найт Мангла? Нуп. А, ето вече. Аз зареждам. Вече почва зареждам, да... Зареждам. Да, ето и умрях. Защо зареждам това час? Йес! Не знам, лагвам. Feel free to take everything, the other players will get their own loot. Аз се разстрелях, тази се по-общам кинезвихме, че купим. Димбър, ти до 2 щеш да играеш. Какво викаш те, бе? До 2 щеш да играеш. А така те до спам да скамвай. Не ли се срай без това? Ама аз разбирам какво искам да направи те, да ходим да играем с него ли? Падна ми и ярко. Айде, айде на Ланда! Разкрихте ми зловещия фан. Имам 10 лайф столен он хит и Ланда е бати демит. Лека нощ. Лека нощ. Разбихте му пъкления план и си легна, човек. Димба, от 81 до 99 демидж, като сложа новия Ланд, ставам от 81 до 130 демидж. Имам 10 лайф столен он хит и 2% крит чест. Айде да бием. Как се пращаха на Петър Твел? Някой да дойде тука. Не, как се пращаха не, на Петър Твел? Дима, шо си умрял? Не знам. Пак ли съм умрял? Да. Чакай, аз зареждам, бе. Чакайте, бе, кажете как да правят Петър до сел, че сбрай. Не, да кажем, че лагвам. Да кажем, че лагвам, аз не съм да изпи тук да... Как се пращаше Петър до града? Аре, Арис, да ходим направо в града и си от областта вече. Ето те да развали всичко. Та на баща си я легнал и си смее на такова зловещо. Много да го си. Знаят какво е направил. Добре, сте сте пи... Точно пред това сме, бъд, пред кое стари сте. Е, да бе, аз съм на лодинг скрина и вие в момента биете. Аз ще ви отворя портал. Димба, ти зареди ли? Не. Да кажем, че Димбата лагва. Димбата коли изна, после няма от Джон. А, Марто, тук не може ми отворя портал. Добре, ние с тия герои така или не, ще играем само заедно. Еде. Аз съм момеката, аз ще го из... Аз не мога да си влязи в таск менеджера, да си кеф. Браво, Димба. Ти е забил компо. Еми, най-вероятно, да. А, чу се ерор. Точно тази две на мен ми стана not responding. Цъкни да изчака да ти респонда. Е, аз само го чувам ерор, иначе само гледам в момента един робот. Аз гледам черен екран. Лол. А, Марто, нали знаеш, че е наше никит ми ся? Не. Добре, Димба, би ял ти F4 дорага. Мисли, че не съм пробвал. Той Димбата, нали е хоста на сервера, Марто. Това ми беше няма първата нищо. Идея. Мишо, ликът ли на... аз останах сервера при това. Тони, направи ли си порт към къщи? Не. Ето, аз ливнах. Айде, и аз гледам работа си.